снимаме клип на едно ревю на един канал и това е именно канала на FlymeBG. Ето го, той има 98 абоната. В момента аз си говоря с него по скайп и вие не може да го чувате. Защото съм със слушалки. И да, тук има интрото. Тук още Skywars. Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. И не трябва да спамя. Така. И хора, абонирайте се, дайте повече нагоре на клипа, защото каналът ми е много хубав. Да, това беше ревюто, той е правил стримове. Хора съм FlymeBG. И хора, да, това ще бъде този клип, надявам се да ви хареса от мен, довиждане и чао!